Когато започна пандемията, целият ни живот стана виртуален. 5G ни отвежда на следващо ниво. 5G е цяла система, не е просто една технология. Тъй като тези мрежи засягат толкова важни части от обществото и на правителството, залозите за сигурността не могат да не бъдат високи. Много хора мечтаят за заобикалящ ги умен свят, за умен град. Като се събудят, дрон да доставя пакет до дома им, всичко да работи автоматизирано, за самоуправляващи се превозни средства, движещи се наоколо. Тази технология ще продължава да еволюира, да става все по-съвършена. Когато всяко нещо е свързано с всичко, то променя всичко. Променя си света. Можеш да правиш повече с по-малко. Това е силата на 5G. Само за няколко десетилетия мобилните комуникации преминаха през няколко бързи етапа на развитие, наричани генерации. 5G е петото поколение технологии. През последните години то предизвика бурни полемики по света, но и предложи нови, непознати и все още развиващи се възможности. 5G е нещо различно, фундаментално различно. Говорим за 20 гигабита в секунда. Нещо нечувано. 100 пъти по-бързо от това, което беше в миналото. 5G се характеризира с няколко особености. Първата – много ниска латентност, т.е. скоростта на предаването на сигнала е много висока. Втората – възможността за бързо обработване на голямо количество данни. И също за свързването на много повече устройства в самата мрежа. Здравеопазване, производство, образование, спешна помощ. Засяга всичко. Ефективността, внедряването на така наречения интернет на нещата, сензори, с които да мерим цени и скорост, променя този взаимно свързан свят, за който говорим от десетилетия. 5G го прави възможен. Една от сферите, в които в Съединените щати разчитат на 5G, е военната. Все още се правят тестове и опити за пълното модернизиране на отбранителната система. Това, което би било крайната цел, е бойното поле да има тези възможности. Когато военните имат достъп до медицинска помощ през 5G връзка, да бъдат поети от лекар, отдалечен, например, на 12 000 км. 5G по своята същност е по-сигурна мрежа от предишните генерации. Ние използваме тази защитеност, която притежава, но и изучаваме слабостите, как да ограничим тези заплахи. Тъй като тези мрежи засягат толкова важни части от обществото и на правителството, залозите за сигурността не могат да не бъдат високи. Не става въпрос само за това дали телефонът ви работи. Ами ако автоматизираните превозни средства спрат или се прекъсне дистанционната роботизирана операция на баба ви, да речем. Трябва да се мисли за това кой изгражда и поддържа тези мрежи. Най-сериозни притеснения по отношение на сигурността на новото поколение мобилни мрежи правителствата по света, включително в Европа, имат от Китай. Тези страхове се засилиха значително по време на COVID-пандемията. 5G беше битка, ако погледнем по този начин, да се спечелят сърцата и умовете на хората между Съединените щати и Китай. Това беше състезанието. Игрището беше Европа, Азия, Латинска Америка, Африка. И до голяма степен в тази битка през последните 7-8 години все повече демокрации стигнаха до разбирането, че не могат да се доверят на Китай. Не само по отношение на 5G, а и заради поведението на Китай през цялото това време, в COVID-пандемията. И за това, че беше хващана хиляди пъти буквално в кражба на международни технологии да манипулира правителства. 5G атакува ДНК-то на всички живи неща. През годините 5G провокира множество протести, както и конспиративни теории, включително обвързващи го с появата на COVID-19. Стигна се и до запалване на 5G антени. Няма доказателство, че тези мрежи могат да навредят на здравето.
5G не предизвиква COVID-19. Това е много тествана технология. Важно е хората да отидат и да видят къде е внедрена, как функционира и че няма вредни здравни последствия на тези места. Oceanside, малък град, намиращ се на около 30 минути от Сан Диего в щата Калифорния, стана арена на анти-5G протести през 2020 година. Днес местните хора не обръщат внимание на антените на новата мрежа. Не съм притеснена изобщо. Имаше доста проучвания, които поне според мен не показват връзка между проблемите със здравето и новите технологии. Разработването на 5G започна още през 2008 година. Значението на мрежата от новото поколение стана най-осезаемо обаче по време на пандемията. Целият ни живот стана виртуален. Не перфектен, но достатъчно добър, за да могат икономиката и обществото ни да продължат да функционират благодарение на тази напреднала технология, на 4G. 5G ни отвежда на следващо ниво. Например, земеделието. Технологията може да направи тракторите независими, да говорят на фермера, който си стои вкъщи. Той може оттам да ги навигира. Или искаш да отидеш на лекар днес. Поне в Съединените щати трябва да изчакаш за уговорка и да се надяваш, че ще стане в някакъв момент. Трябва да пътуваш до него, той да е физически наличен. С телемедицината всеки лекар на всяко място в страната може да дойде и да те види. За 30 минути. Медицината е в ръцете ти. Имаш диагноза, звучи като чудо, но се случва вече. Технологията се променя бързо. Ще може да направим видеообаждания без да използваме батерии. Това е нещо голямо. Премахването на батериите в бъдеще с помощта на 5G е в основата на проект, по който работи екип в Технически университет в Атланта в щата Джорджия. Това, което ви показваме, е система, която дава възможност 5G да бъде безжична електрическа мрежа. За това се нуждаем от предавател, базова станция и милиметрови вълни. Имаме генератор и усилване на енергията на сигнала, минавайки през леща. Целта на тази система е да излъчим колкото се може повече енергия. Изпращаме енергията към другата страна и имаме приемник. Виждате, че структурата му е като на тарантула. Има множество антени. От другата страна има токоизправител. Виждате напрежението тук. Ако завъртим на различни ъгли, все още можем да получим енергия. Проектът използва и принтирането на електрониката като средство, което спестява пари. Имаш просто стикер, сложен на някакво устройство. И то ще може да събира енергия, да я абсорбира от различни посоки. При тези честоти можеш да направиш нещата по-миниатюрни, отколкото типичните комуникационни системи. Честотите са 15 пъти по-високи, а елементите могат да бъдат 15 пъти по-малки. Може да се закачи на дрехите ти, а след това да зарежда смартфона в джоба ти. Много хора мечтаят за заобикалящ ги умен свят, за умен град. Като се събудят, дрон да доставя пакет до дома им. Всичко да работи автоматизирано. За самоуправляващи се превозни средства, движещи се наоколо. Част от тези мечти се сбъдват на няколко километра от Атланта, в град Peachtree Corners с над 40 000 жители, в който новите технологии не се тестват в лаборатория, а в реалния свят. Говорим за функциониращ индустриален парк, където компаниите работят и могат да внедрят системите си. Това е като пясъчник. Слагаме много играчки там и казваме на хората: отидете и поиграйте. Причината е, че искаме да направим общността и града ни уникални. Това е живата част на лабораторията ни. Наричаме я така, защото това е обществен път. Всеки ден има нормален трафик тук, но ние позволяваме тестването на появяващите се технологии. Уникални са приложенията, които са управлявани от 5G. Имаме сензор лайдър с 360 градусов поглед към кръстовището, откриващ всякакви превозни средства и пешеходци на пътеките.
Ние имаме дистанционно управлявани електрически скутери. Компании тестват да ги движат без някой да е върху тях. От отдалечена локация, Мексико в случая. Идва до теб, ако си го повикал. Качваш се на него, караш го, където искаш и го връщаш. Възможностите на 5G се тестват и на още едно място в района на Атланта, в близост до град Алфарета. Идеята е устройствата да общуват със средата около тях и така да се намалят жертвите при пътни инциденти. Изглежда почти като магия. Просто го следваме, дава ни ляв зелен сигнал. И никой не знае защо е така. А е защото ние светваме в зелено светофарите. Това означава, че пожарната кола и парамедиците мислят за обаждането, за състоянието на пациента, не се опитват да си намерят път през трафика. Когато всяко нещо е свързано с всичко, то променя всичко. Променя със света. Можеш да правиш повече с по-малко. Клиничният психолог Алберт Риза участва в създаването на виртуални светове. В тях влизат бивши военни, за да преодоляват психическите травми, нанесени им на бойното поле. По някаква причина мозъкът изключва в защитно положение. Хората избягват неща, които провокират тревожност и така получават временно усещане за облегчение. Това прераства в непрекъснато избягване и никога не се справят с него. Поставяйки ги в тези симулации, те сякаш са отново там, започват да говорят за неща, за които преди това не са говорили на никого. Магията се случва. След началото на войната в Украйна се появява идеята за нов свят в виртуалната реалност, свързана с 5G. Целта ни е да изградим виртуална Украйна, както стана с Афганистан, Ирак, и да го направим така, че да постигнем автентичност. Един от екипите ни отиде и снима с сферична камера много от гледките. Ние пресъздаваме някои от ключовите елементи, които хората преживяват. Страха, заплахата, травмата. А мисля, че травмата в Украйна ще надмине тази на опитните военнослужещи. 15-20% от тях се връщат с посттравматичен стрес. Става въпрос за огромно население. Хората там загубиха всичко. Под сериозна заплаха са. Измъчвани са, имат убити близки. Травмата няма да изчезне сама. И докато 5G продължава да разгръща потенциала си, светът вече поглежда към следващата стъпка – 6G. Ние сме в много ранна фаза, в която можем да поставим холограми в зона с дневна светлина. В бъдеще, с усъвършенстването на тази технология, ще можем да говорим с хора, които са отдалечени на хиляди километри, сякаш са в същата стая. Ще може да ги докосваме, да имаме някакво взаимодействие с тях. Хората и машините ще се развиваме заедно. Мисля, че ще видим така наречените протези за паметта. Неща, които ще помагат на помненето. Това може да бъде нещо в джоба ти или нещо, което да сложиш в мозъка си. Кой знае? Или нещо на ръката, обработващо информацията около теб, използвайки камери, микрофони. Казва ти кога за последно си се видял с някого, какво си му обещал. Тази изложба в един от най-посещаваните в света музеи на авиацията и космоса, намиращ се във Вашингтон, показва как технологиите оформят дигиталното ни бъдеще, оставяйки всеки сам да намери своите отговори за това, което ни очаква утре. Има притеснения, че може да изчезнат култури и диалекти заради непрекъснато разрастващата се интернет свързаност. Едно от най-интригуващите неща, които може да научиш от историята на технологията и телекомуникацията е, че е трудно да предвидиш как те ще променят живота на Земята и как ще комуникираме помежду си. Има и сигурни неща. С нарастващата скорост на интернет, хората без достъп до него ще го получат. Но какво означава това за геополитиката, културата, за живота на хората? Трудно е да се каже какво ще се случи. Ще бъде интересно да видим какви ще са големите последствия от всичко това на Земята.